Ботев Враца приема тима на Пирин Благоевград в първия кръг от турнира по футбол за Купата на България. На специална церемония днес в София, чрез дирижиран жребий, бяха определени съперниците. Двобоите от първия кръг ще са на 19, 20 и 21 септември, като те първа предстои уточняване на програмата с началните часове. Преди малко научих. Не знам датата, мисля, че е далеко още. Мисля за това матч. Цяло концентриране в матч с Поморие. Отборът на Монтана също ще е домакин в първия кръг. Момчетата на Явор Вълчинов приемат има на Черноморе Варна. Останалите двойки от 16-ти на финалите са Несебър ЦСКА, Ботев Гълъбово Левски, Оборище Панагюрище Лудогорец, Нефтохимик Царско село, Марица Пловдив Локомотив Пловдив, представител на зона Север Бероя Стара Загора, Черноморец Балчик Славия, представител на зона Югоизток Дунав Русе, представител на зона Югозапад Септември София, Литекс Ловеч Витоша Бистрица, Локомотив Гор Оряховица Ботев Пловдив, Локо София Верея Стара Загора, Струмска Слава Созопол и Поморие Етър Велико Търново.